Привет, орифлеймци! Как сте неделно днес? Надявам се, че всички сте много добре. Надявам се, че си почивате и пиете следобедното кафе или правите нещо, което да ви радва. И аз правя същото в интерес на истината. Седя си тук, това ми е любимото място, наблюдавам навън, пия си следобедното кафе. Разглеждам каталога за пореден път и изпращам линкове на мои приятели, познати, фейсбук приятели, които могат да влезнат и да си напазаруват за Коледа и за Нова година, да подготвят на време подаръците, за да не се налага в последната минута и секунда да тичат, за да събират подаръци. И повярвайте ми, всички приятели, с които до сега съм се чула, се радват, че съм се сетила и са ми благодарни за това, че ние се грижим за това те да подготвят своите подаръци на време. Много е лесно да правиш продажби в Oriflame, много е лесно да радваш хората, защото принципът е много прост. Ти използваш нещо, което ти харесва, пазаруваш продукти с отстъпка, любими продукти, качествени продукти и препоръчваш на твоите приятели. Това е основният принцип на продажби в нашия бизнес и аз съм сигурна, че ако вие всички правите това, нещата, които вие ползвате, ги препоръчвате, споделяте с вашите приятели и познати. Как се чувствате? Как изглежда кожата ви? Как се е зарадвал вашия приятел, когато е видял този луксозен продукт, опакован в подаръчна кутия? Сигурна съм, че хората ще са ви благодарни. Ами така се правят продажби в Oriflame. Никак не е трудно, никак не е нещо, което да не правиме ежедневно. Ние всъщност ежедневно правиме продажби, ежедневно споделяме с някой какво сме видяли в магазина, което е на оферта. Прах за пране ми хрумва в момента, тъй като ние като домакини специално много обичаме да пазаруваме такива неща. Отишли сме в магазина, видяли сме, че в момента има на промоция прах за пране, на оферта, на много добра цена. Естествено си купуваме и прибирайки се към къщи или срещайки съседка, приятелка и разказваме, че в еди кой си магазин има еди какъв си продукт на оферта. Естествено, че тя ще отиде също и ще си купи, обаче от магазина на нас няма да ни платят, те ще направят своя оборот, но ние няма да имаме печалба. Да, ще сме направили някой щастлив, че той е направил покупка на по-добра цена. В Oriflame обаче, ако вие ежедневно споделяте нещата, които ползвате, които харесвате, които обичате, нещата, които сте подготвили за да сложите под елхата на Коледа и на Нова година, вие ще получите и пари за това, защото знаете, че принципа ни е да споделяме нещата, които харесваме и обичаме. По този начин правиме продажби, а продажбите не носят пари. Толкова е лесно и просто. Затова препоръчвам ви силно да седнете, да разгледате каталога, да си отворите приятелите в Фейсбук, в Инстаграм, в ТикТок и където и да е, и да им изпратите линк, с който те да могат да си напазаруват от каталога на Oriflame. Още повече сега. Не забравяйте, че намаленията, които имаме и черния петък е до 2 декември и че всички продукти са на 50% от стандартната цена. А повярвайте ми, има оферти, сигурна съм, че вече сте ги видяли, които са на изключително добра цена. Само ми хрумва това, което аз лично преди малко си напазарувах. Това бяха шейк естествен баланс, шейк заместваш храненето, които ние можем да си вземем на цена от 32 лева, 33 лева. Нима не си заслужава, ами астаксантина, който в момента е на 15 лева.
Така че 15,99, хайде да бъда по-точна. Така че със сигурност, ако всичко, което вие ползвате и купувате, го препоръчате на вашите приятели, те ще ви бъдат благодарни. Това е една от техниките за продажби. Лесно, просто. Няма какво повече да говоря. Много лесно се случват нещата. Oriflame се е погрижил за всичко. Да имаме линк, да имаме възможност хората да влезнат лесно, да си направят акаунт в нашата система и да си напазаруват на един клик разстояние, както обичат да казват по рекламите. Друга техника, която лично аз много си използвам и много си я обичам тази техника, това е така наречената техника опус. Да определим, да потвърдим, да изберем и след това да получим съгласие от нашия клиент. Сядаме с приятелка, с която си пием кафе, може и така онлайн, след обедното кафе да си пиете и да разберете всъщност, да определите каква е нейната нужда, от какво има нужда тя в момента, на колко човека ще прави подаръци за Коледа и Нова година, мъже, жени, деца, т.е. да определите тя от какво има нужда. Дали има нужда нещо за себе си да напазарува, дали не е свършил парфюма, който в момента може да си вземе на добра цена, дали не е свършил шампуана, т.е. да определите тя от какво има нужда. След което да потвърдите дали правилно сте разбрали, че тя има нужда от коледни комплекти за мъже и за жени, за 5 броя жени, за 3 броя мъже, за 2 деца, за себе си, за нейното семейство. Т.е. да потвърдите дали правилно разбирате. След което сядате и заедно избирате подходящите продукти, от които вашия познат има нужда. Т.е. не го оставяте човека сам да прелиства каталога, защото той като почне да прелиства каталога, т.е. фокусирате му вниманието точно върху това, от което той има нужда. Има нужда от 3 мъжки комплекта. Отваряте каталога на мъжките комплекти, които са с празнична кутия, които са готови за да бъдат сложени по телхата. Този и този. И записвате. Отваряте на дамските продукти, отваряте на детските и така избирате и улеснявате вашия приятел в избора си. Не го оставяте сам да се лута, защото ако той започне сам да се лута в каталога не е пълен с добри оферти и той всъщност може да не се избере нищо. Затова му помагате в избора. След което получавате съгласие, така да се каже, дали от това има нужда и по колко броя да му поръчате, защото когато един продукт е на оферта, ако видим в магазина захар, който е на добра цена, ние не си купуваме 1 кг, а си купуваме 2-3 кг, толкова отколкото имаме нужда, защото не се знае след това кога ще бъде на оферта. Така че това са едни такива дребни техники, които обаче ни водят до много голям обем продажби. Сега, покрай Коледа и Нова година, каталога сам си продава, както обичаме да казваме, но и ние трябва да си помогнем. Сега е момента да направите добри продажби, дори ако ще вашите продукти и вашите подаръци да излезнат без пари, защото вие може да направите много добри продажби, като препоръчвате продуктите, които вие ползвате и използвате тези малки техники за продажба. Сигурна съм, че тези неща ги знаете. Въпросът е обаче дали се сещаме всеки ден за тях. Аз също не бях се сещала, въпреки че го правя ежедневно, т.е. не бях се сещала да го говоря, но аз го правя ежедневно това нещо. Затова и продажбите в екипа са доста големи, затова учим и много хора да правят същото. Така че, мили хора, седнете,
Направете си едно кафе, разгледайте каталога и започнете да изпращате линк, да препоръчвате продукти, да споделяте това, което вие ползвате с вашите приятели и познати. Те ще ви бъдат благодарни. Сигурна съм в това нещо. Няма как един човек да не ви е благодарен, когато вие сте му спестили ходене по магазините, ровене из всичките щандове и търсене на подходящи продукти, които дали са качествени или не, не се знае. Тук нещата са ясни. Препоръчваме качествени продукти на достъпна цена, подходящи за всеки. Всеки ползва козметика, всеки обича да получи подарък, не само по празниците. Аз ви пожелавам една щастлива Коледа и весела Нова година. Има още доста време, цял месец почти до новата година, но нека от по-отрано подсигурим всичко, за да може да се насладиме на коледните и новогодишните празници. Не забравяйте, черния петък е до 2 декември. Има време още. И продуктите се изчерпват, така че побързайте, за да не разочаровате вашите приятели и познати. Хубав, усмихнат следобеден ден ви желая. До нови срещи!